в студиото е Евелина Кирилова. Да започнем отзад напред. За това, с което завършихме разговора с Весислава Танчева. Защо в българските медии не се появи първото българско име в разследването на Le Monde, Süddeutsche Zeitung и още много медии, наречено Open Lux? Това е много важно да се каже. Покажете го, било ли българският партньор на Open Lux. Това са данни, открити данни. Това не е компромат. Да, това не е компромат, както каза господин Марешки по повод строежа на Кокошкара. Господин Марешки не може да е мерна единица. Но така или иначе, синът на конституционния съдия Константин Пенчев е с 1,2 милиона в Люксембург и освен това е закупил апартаменти на Витушка и на Раковска за 600 хиляди лева. Тази новина, която не е компромат, я няма. Какъв е вашия коментар, защото това е медийна рубрика? Коментарът не е много приятен за колегите, които не отразяват това, защото ако, например, всички така наречени независими и свободни медии обвиняват мейнстрим медиите, т.е. големите, че не отразяват нещо, което касае изпълнителната власт, не само конкретно Бойко Борисов, а те не отразяват нещо, което, да речем, касае човек, който се счита за близък в техния кръг по един или друг начин, това какво означава? Че ние имаме 200 туква, които едното цака другото, а зрителя и читателят в крайна сметка губи правото да бъде информиран. Няма значение дали един човек ти е близък, не близък. Когато ти си медия, отразяваш фактите. И както вие казахте, най-важното е, че това не е компромат, това не е някакъв човек намерил в интернет нещо. Един човек, който е много на високопоставен пост, това е съдия. Това е почти като член на Върховния съд на Съединените щати. Ако ти живееш в държава, в която съдиите са ти корумпирани... Или не. Да, защото, както ви кажа, тук пак казваме, това не е компромат. Единственото, което трябва господин Пенчев да каже, е произхода на парите. Очевадно, че ги има. Защото това са от официалните данни. Да, това са официални данни на Люксембург. Това не е нещо. И какво като не съобщат някои български медии, това го има в Le Monde, пак казвам, в немската преса. Това е изключително лошо говори на хората, които те искат да им вярват. Разбирате ли? Защото доверието е най-големия капитал на една медия. И ако не очаквам от БНТ да го каже това, а всъщност БНТ трябва да са първите, които са го съобщили в една нормална държава, но ние сме изключени от всякаква нормалност. Не черен лебед, трябва ято да дойде тук. Насякъде по няколко черни лебеда. Вие защо после се чудите, че хората нямат доверие на това, което казват политиците или медиците, или докторите викат носи маската, им викат да бе да. Хората нямат доверие. А доверието е разменната монета в... Не е само рекламното време. Първо е доверието, след това идва рекламното време. Това не е много сигурно в България. Нали, забелязвате какво става. Да не говорим за Русия. Ето сега в Полша. Господин Дремджиев, сигурно е. В Полша забелязвахте. Забелязвахте това, че властта, която натиска свободните медии... И в Унгария също. Иска да... О, да. Радио... Кое беше не радиото? Не си спомнят на едно от първи. Като клуб. Радиоклуб. Да. Радиоклуб е му отнета лицензията, защото били закъсняли с някаква административна данна. Това е като на Путин да се бориме с COVID-а, затова няма да излизам в двора, защото може да ме фане COVID. В Сибир. Имах предвид, че натиска върху рекламодателите е много силно оръжие. Това имах предвид, включително и за България, защото вие казахте доверието и след това рекламодателите. Не винаги рекламодателите отиват при доверието. Какво става с... Рано или късно отиват, защото не забравяйте, че ни от най-големите рекламодатели на българския пазар са чуждестранни фирми. Когато... Да, обаче се управляват от български менеджери. Да, само че резултатите и ефективността на една реклама се репортва на централата. В смисъл, ако някой сипе 5 милиона лева в медия, която не гледа хората и ти нямаш ефективност на тази реклама, нали, колко пъти това според вас ще се повтори? Едва ли е до безкрайност? А какво се репортва, както казвате, по отношение на собствениците, новите собственици на BTV и Нова? Защото какво показва вашия мониторинг, примерно на изминалите седмица-две? Нищо. В смисъл, така си караме, нещо ще правиме сега покрай изборите. Голяма новина, че Христо Иванов се бил появил след 3 години в Нова телевизия. Ами новина е. Не, представяте си колко сме зле, щом това е новина. В смисъл, колко нещата са вече толкова изпуснато всичко, че когато лидер на опозиционна партия, да, тя е извън парламентарна, факт. Но Христо Иванов от лятото
няма значение дали какво значи харесват и не ти харесват. Той е човек, около който се случват неща, той предизвиква събития. Значи, за една медия той би бил много интересен, независимо от политическите му... Да вземем диаметрално противоположния пример. Костадин Костадинов, лидера на Възраждане, искат за забраняване на партията му. Прави акции в язовир Камче и така нататък. Също го няма. Няма. В смисъл, много се... Вижте, да казвам, нищо не се случва. Просто си седат там едни министри, влизат и излизат в едни студия, говорят си... Теменушка, не знам си какво. Разбира, същото си, нищо не се променя. Всъщност няма нищо лошо министър Теменушка Петкова да бъде в студиото, но поне да и бъдат зададени въпроси. Никой не казва, че има лошо министъра да е в студиото. Въпросът е да му задаваш критични въпроси. Иначе, ако ще си пиеме кафе сутрин в 7 часа и ние вчера се видяхме с американците, ми сега какво ще правим с Белене, ми това ще правим, ми добре, ми какво ще правим с Рус, еми добре, ми така, довиждане. В смисъл, това не е едно тяло, че шла да рецитира в сутрешния блок нещо, което така или иначе правителствената служба го дава на медията като информация, разбирате ли? Ако те, журналистите не извадят допълнителна информация от това, което получават от пиарите на... Госпожа министърката, какъв е смисъл? От кого ги е страх журналистите? От това да не загубят работата си? Естествено. За това ги е страх. И къде? Новите собственици не пуснаха ли интифа, както се казва? Ще говорим справедливо, ще каним и опозицията. Те всички така пускат, насякъде има демокрация, включително и Северна Корея, нали, принципно. В смисъл, какво значи да пуснат? Ти можеш да кажеш всичко, не знаете, никой не може да ти даде това, което аз мога да ти обещая. Всеки може да каже всичко. Въпрос е какво се случва. Вие казахте, че едно от събитията било появата на Христо Иванов в Нова телевизия, 3 години след предишното му участие. А всъщност не беше ли събитието референдум по БНТ, където видяхме Татяна Дончева, Домарешки, Валери Симеонов, Иво Мирчев? Да. Това беше малко такова събитие, притеснително. Това не беше ли като Оскарите? Не, това беше Златни малинки. Нали, да не ги... Защото ние сега за Оскарите тук сме внимателни, българите, защото сега наистина може да ни се случи българка да спечели Оскар. Да се върнем там, където е мястото на... Не на самото предаване, а на поведението, което хората в това предаване... Представяте ли си от тук нататък? Първата ми мисъл беше, Боже, още колко такива неща ще трябва да видим, защото те първа влизаме в предизборна кампания. Вие нали разбирате, че непрекъснато ще има някакви дебати между хора от различни партии. Чувствите ли, че Марешки нарича строежа на своя къща, кокошкарни, както той твърди, нарича компромат? Вижте, господин Марешки, той самия компромат сам по себе си, защото няма как човек, който е осъден на втора инстанция да бъде заместник-председател на Народното събрание. Оттам нататък аз не смятам, че какво има да коментираме. А на Валери Симеонов не се задават въпросите, които са толкова важни. За БМФ, закона за хазарта, нотифициран от Европейската комисия. Точно за телевизиите. Да, те се нещо си викаха, обиждаха се такива лични обиди, като на някакво. Това ли е вашата прогноза за парламентарните дебати? Ами надявам се малко да се вдигне нивото, само че не знам точно как ще стане, защото все пак, нали, живеем в една и съща държава, ние виждаме в парламента как се държат тези хора. Да. Те си ми обиждат се за маски, един дебил простак. Разбирате, много е ниско нивото на политическия диалог. Второто, кой беше казал днес дебил? Не знам вече, прочето го, докато пътувах към вас, че някой заради маска казал на друг, че той бил дебил, защото нямал маска. Има ли значение? Вие разбирате ли? Дали от коя партия си или какъв си, какво е това отношение? Прогнозата ви? Прогнозата ми, надявам се дълбоко това, което видяхме в референдум, наистина да не се повтори като лавина, да гледаме, да се сменят само участниците, защото все пак те партиите няма да са 50. И да се вдигне наистина, за да може българският зрител, който в случая е избирател, да получи информиран избор. Много благодаря, Евелина Кирилова.